изследване на тема какво означава да гледаш една картина с психоанализата е организирана от нашата асоциация, Асоциация Българско психоаналитично пространство, с любезното съдействие на Френския институт, по покана на заместник ректора на Националната художествена академия, професор Спивен Степанов и на професор Петър Цанев, ръководител на катедра психология на изкуството и художествено образование. Ален Панье е професор в Парижкия университет, Париж 7, който се казва Дени Дитро. Той е директор на магистърска програма по клинична психопатология. Ален Ванья е психоаналитик и от доста дълги години организира семинари в Парижката художествена академия на тема психоанализа, изкуство, образ. Много ми е приятно, че сте толкова много. Mais tout d'abord, merci à vous tous d'être là. Merci. Най-напред да ви благодаря на всички тук, които присъствате. Merci à l'Académie des Beaux-Arts et au professeur Tsanev. Благодаря също така на Националната художествена академия на професор Цанев. À l'Institut français. А също така благодаря на Френския институт. Et puis à mes amis de l'espace analytique bulgare. А също така и на моите приятели от българско психоаналитично пространство. Qui font un travail considérable pour la psychanalyse. Които наистина значимо работят за психоанализата тук в България. Alors, je vais vous donner un petit échantillon du cours que je fais à l'École nationale des beaux-arts de Paris, puisque je suis enseignant à l'École des beaux-arts depuis déjà plusieurs années. Сега аз ще ви дам нещо като малка матрица на това, което всъщност преподавам в Парижката художествена академия, където всъщност съм преподавател от доста години. Alors, je précise, je ne suis pas artiste. Все пак да уточни, че аз не съм артист. Художник. Je ne suis pas historien d'art. Също така и не съм изкуствовед. Je ne suis pas critique d'art. Също така и не съм критик на изкуството. Je m'intéresse à la façon dont l'art interroge, dont l'art ouvre des questions pour la psychanalyse. Аз се интересувам от това по какъв начин изкуството отваря въпроси за психоанализата. Et la manière dont la psychanalyse peut proposer une lecture de certaines œuvres. Също така и за начина, по който психоанализата може да предложи известни прочити на изкуството. Mais je ne vais pas du tout du côté de l'approche traditionnelle psychologique qui est la psychobiographie. Обаче аз не съм от страната на тази традиционна психологическа, на този традиционен психологически подход, който е по-скоро който е по-скоро от посоката на психобиографията при изследването на изкуството. Disons, il n'y a pas d'explication de l'œuvre d'art par la vie de l'artiste. Тоест, че няма обяснение на изкуството посредством живота или биографията на артиста. Alors, qu'est-ce que regarder un tableau et qu'est-ce que c'est qu'au fond la question autour de laquelle nous allons tourner? И така, какво всъщност означава или какво представлява това да гледаме една картина и така, какъв е целият този въпрос, около който ние ще се движим днес? Ce que la psychanalyse découvre, c'est l'existence, la première découverte de la psychanalyse, c'est l'existence d'un traumatisme sexuel dans la petite enfance. Онова, което психоанализата всъщност открива, е наличието на един сексуален травматизъм още в ранното детство. Il ne s'agit pas de la sexualité comme génitalité. Но не бива да разглеждаме или да разбираме сексуалността като гениталност. Il s'agit du fait que la sexualité est rencontrée par le petit enfant à un moment où elle est impensable.
Става дума по-скоро за следното. Детето среща сексуалността в един момент, когато това е немислимо. Quand plus tard le sujet, l'enfant ou l'adulte, pourra penser la sexualité, il restera quelque chose de cet impensable-là, il restera quelque chose, un reste, qui ne pourra pas se savoir. И когато вече по-късно, като възрастен индивид, детето ще се срещне с сексуалността, все пак ще остане нещо, ще има един остатък от това немислимо, което е било в началото, в детството. De ce reste inassimilable, nous trouvons des traces dans nos perceptions. И от този остатък, който не може да се асимилира, ние срещаме остатъци в детството. Ние срещаме остатъци в нашите възприятия. Nous terminerons par lui, mais puisque nous pouvons commencer avec lui, avec Proust, pour ceux qui le connaissent, avec la Madeleine. Ние, например, можем да започнем с това, за тези от вас, които го познават, с Пруст и онзи прочут епизод с бисквитката, наречена Мадлен. Alors, je commence par une citation de Michel Foucault. И така, нека да започна с един цитат от Мишел Фуко. Le rapport du langage à la peinture est un rapport infini. Фуко казва, че отношението между живописта и езика е едно безкрайно отношение. Ça n'est pas seulement dans l'art contemporain que la parole sur l'art a pris une telle importance. И всъщност не само по отношение на съвременното изкуство, значението на езика е приело всъщност такова голямо измерение. On a toujours beaucoup, beaucoup parlé à propos des représentations plastiques. Винаги много се е говорило по повод на пластичните представи, изобразявания. Langage et peinture sont irréductibles l'un à l'autre, Michel Foucault. Всъщност това, което Мишел Фуко казва, че езикът и живописта са несводими един към друг. On a beau dire, ce qu'on voit ne loge jamais dans ce qu'on dit. И всъщност напразно е да се изказва видимото, то никога не е поставено, никога не обитава това, което ние изказваме, казва той. C'est la phrase que je voudrais mettre en exergue à notre causerie aujourd'hui. Тъкмо тази фраза аз бих искал да формулирам като мото за нашия разговор днес. La psychanalyse commence par le rêve et son interprétation. Всъщност, в началото на психоанализата се поставя с сънищата и с тяхната интерпретация. Le rêve, ce sont des images, mais Freud propose de regarder ces images comme un rébus. Всъщност, сънищата, това са образи, но Фройд ни предлага да ги разглеждаме като своеобразен ребус. Voilà. Chaque image peut se réduire à un mot. Тоест, всеки образ може да се сведе до някаква дума. Donc un privilège du langage et de la parole. Тоест, ние веднага съзираме едно привилегировано място на езика и на словото. Mais aussi sa limite. Но също така ние съзираме лимита, ограничеността на езика. Voilà ce que dit Freud, je le cite. Chaque rêve a au moins un point où il est insondable. Ето всъщност какво казва Фройд, цитирам го, а именно, че всеки сън има поне един пункт, в който той е непроницаем, той не може да бъде обяснен и е недостъпен. En quelque sorte, un ombilique par lequel il est en corrélation avec le non connu. Или това е своеобразен пъп, чрез който той се свързва с непознатото. Non connu, c'est-à-dire non symbolisable. Как да разбираме това непознато? Непознато ще рече несимволизируемо, т.е. което не може да се символизира. C'est-à-dire non réductible au langage. Или несводимо до езика. Que c'est ce qui occupe toute œuvre d'art. И аз си мисля, че по своеобразен начин това всъщност занимава всяко произведение на изкуството. Ce qui occupe toute œuvre d'art, c'est cette limite qui fait manque. Тъкмо
тази граница, която представлява, която образува липсата, отсъствието. Un défaut fondamental dans toute œuvre. Или някакъв, някаква фундаментална липса, недостиг в изкуството. Et qui se présente de manière très très diverse. И тази липса се представя винаги по много особен, по различен всъщност начин. Quelqu'un qui l'a très bien dit, c'est un poète français, Стефан Маларме. Je vais vous lire quelques vers. Някой, който много добре е казал това, е френският поет Стефан Маларме. И ще ви прочета няколко стихове от него, един стих от него. Je vous lis les quatre premiers vers d'un poème et les deux derniers. Ще ви прочета четирите първи стиха от тази поема и последните два. Surgit de la croupe et du bon, d'une verrerie éphémère, sans fleurir la veillée amère, le col ignoré s'interrompt. Et le poème se termine ainsi, à rien d'expirer annonçant une rose dans les ténèbres. Поемата започва така. Изникнало от купол и от полет, от мимолетното стъкларство, без да накичи дение горчиво, непознато гърлото на вазата пресеква. И завършва така. За нищо да издъхне, възвестява роза в тъмнината. Il parle d'une fleur, d'une rose, absente. Маларме говори за едно цвете, за една роза, която е отсъстваща. Je peux dire la rose avec les mots. Аз мога да кажа роза с думите. Pour autant, sur le vase, il n'y a aucune rose. Обаче в вазата няма никаква роза. Au fond, ce que la psychanalyse... Alors, bien sûr, il y a une interprétation psychobiographique, à mon avis, sans intérêt, c'est que c'est après la mort de son fils Anatole. Разбира се, за тази роза, която отсъства от вазата, има една психобиографична интерпретация, която се е наложила, но която според мен не е от особен интерес, а именно, че Маларме пише тези стихове след загубата на своя син Анатол. Обаче, да кажем, това всъщност не ни е от голяма полза, не служи за нищо. Par contre, si on se souvient d'un autre mot de Malarmé. А в замяна на това обаче, ако се сетим за една друга употребена от Маларме дума. Маларме disait une phrase très très importante, il disait la poésie. Маларме всъщност казва една много важна фраза. Той казва поезията rémunère le défaut des langues. Изброява дефектите на езика. На езиците даже. На езиците. Поезията изброява дефектите на езиците. Parce que les langues sont toutes en défaut, disait Mallarmé, la meilleure preuve c'est qu'il y en a plusieurs. А защото всички езици, казва Маларме, по някакъв начин имат дефект. И фактът е в това, че те са многобройни. C'est le rêve de beaucoup de psychotiques. И впрочем, така бляна или съня на много психотични пациенти. Parfois de psychotiques de génie, il y a des grands artistes parmi les psychotiques. А понякога тези психотици са гениални, защото има много гении, които са всъщност психотици. Je pense à ce poète russe qui s'appelait Хлебников. Аз си мисля за този руски поет, който се нарича Хлебников. Qui a l'idée de créer une langue parfaite. Който е имал тази идея да сътвори идеалният език. Mais les langues sont imparfaites, évidemment. Обаче, очевидно, езиците са несъвършени. Le mot ne fait pas être la chose. И думата не дава битие на нещото. D'une certaine façon, si je dis rose, je fais arriver la rose ici et en même temps il n'y a pas de rose. Ето че по особен, по своеобразен начин аз се покажа думата роза, така да се каже, извиквам розата тук, сред нас и същевременно не е няма. C'est même encore plus radical, le mot fait disparaître quelque chose de la chose. И даже можем да кажем, че по някакъв начин думата, по един радикален начин, кара нещо да изчезне от нещото. Voilà.
Et c'est ce quelque chose qui a été perdu à l'origine. И тъкмо това нещо, което е било изгубено още изначално, още в началото, que nous n'allons pas cesser de chercher à retrouver dans notre vie. Ние в нашия живот няма да спрем да го търсим, да се опитваме отново да го преоткриваме. C'est ça l'amour. Всъщност такава е любовта, например. Et quand je crois retrouver quelque chose qui a fondamentalement été perdu. Това е когато аз си мисля, че преоткривам нещо, което изначално и фундаментално е било изгубено. C'est ce qui se passe aussi dans ce que les psychanalystes appellent après Lacan, le stade du miroir. Това всъщност се случва и с това, което психоаналитиците след Лакан са нарекли стадии на огледалото. Parce qu'il n'y a rien de naturel à se reconnaître dans le miroir et rien de naturel à penser que l'image du miroir est la mienne. Защото няма нищо естествено в това да се преоткриваме в огледалото и да приемаме, че образа в огледалото това сме ние. Il y a des gens, par exemple, qui ne reconnaissent pas leur image dans le miroir. Например, има хора, които не разпознават своя образ в огледалото. Les psychiatres appelaient ça le signe du miroir qu'on voit chez certains schizophrènes. Психиатрите наричат това белег на огледалото, което може да се наблюдава при някои шизофренни пациенти. Voir des phénomènes qu'on appelle déotoscopie négative. Да се съзират някакви явления, които се наричат Еотоскопи. Аутоскопи. Аутоскопи. Негативни аутоскоп на български. Vous pouvez lire ça dans une très belle nouvelle de Guy de Maupassant, qui s'appelle Le Horla. Всъщност това можете да го прочетете в една чудесна новела на Мопасан, която се нарича Орла. Орла. Няма пак традиция. Няма превод, може би извън, но според професор Бания даже няма превод на това дума. Орла. Защото всъщност това е дума, изобретена от самия Мопасан. Or, pour que l'enfant puisse assumer son image au miroir. Обаче, за да може малкото дете да, така, да приеме образа, да се нагърби с този свой образ в огледалото, il faut qu'il y ait quelqu'un qui le porte. Е необходимо на практика да има някой, някаква личност, която да го носи. Imaginez. Представете си. Je suis un enfant. Да кажем, аз съм едно дете. Je suis porté par ma mère. Моята майка ме носи. Vous reconnaissez un thème constant dans l'iconographie occidentale qui est la Vierge à l'enfant. Вие всъщност познавате един константен елемент в иконографията, западната иконография, която е девата, която носи младенец. Je regarde l'image. И така, аз гледам образа по гледалото. Je me retourne vers ma mère. Аз се обръщам към моята майка. À ce moment-là, je perds l'image. В този момент обаче аз изгубвам образа. La mère dit un mot. Майката казва дума. Пьер, Пол. Например, Пьер, Пол казва името. Казимир. Или Казимир, Владимир. Et quand je reviens vers cette image. И когато аз отново се върна към този образ. À ce moment-là, je peux m'identifier à cette image. В този момент аз мога да се идентифицирам с този образ. Mais je m'identifie à cette image parce qu'elle m'a été donnée par l'autre. Обаче аз се идентифицирам с този образ, защото той ми е бил даден от другия. Mais il y a quelque chose de plus. Но има и нещо повече. Quand je me suis retourné vers ma mère. Когато аз съм се обърнал към моята майка. J'ai attrapé dans son regard. Аз в нейния поглед съм уловил. Que mon image, moi-même. Че моят образ, аз самия. Je représente quelque chose pour elle. Аз самия представлявам нещо за нея. Qu'elle investit. Нещо, което тя инвестира. Je représente quelque chose pour son désir. И че аз представлявам нещо за желанието на моята майка, за нейното желание. Mais je ne sais pas quoi. Обаче аз не знам какво точно представлявам. Lié et noué à quelque chose d'énigmatique. Тоест, този образ е свързан с нещо, което е енигматично.
ce point énigmatique, c'est ça, c'est une des modalités du défaut. И тъкмо този енигматичен образ е това един от представлява една от модалностите на този дефект или на тази липса, на това отсъствие. Pourtant, les images, quand on les regarde, elles paraissent complètes. И въпреки това, образите, когато ние ги гледаме, те изглеждат пълни, цялостни. Et mon image me paraît complète quand je vois dans le miroir. Когато се виждам в огледалото, моя образ също така ми изглежда цялостен. Je cite Lacan. Сега цитирам Лакан. Mon image, ma présence dans l'autre est sans reste. Той казва: моят образ, моето присъствие в другия е без остатък. Je ne peux voir ce que j'y perds. Аз не мога да видя какво губя там в него. Voilà le sens du stade du miroir. И това всъщност е смисъла на така нареченият стадий на огледало. Et pourtant il manque quelque chose. И все пак нещо липсва. Par exemple, quand vous vous regardez dans le miroir. Например, когато се поглеждате в огледалото. Soit vous regardez votre regard. Било вие гледате вашия поглед. Soit vous regardez la forme de votre corps. Или гледате формата на вашето тяло. Dans la forme de votre corps, vous ne voyez pas votre regard. А в формата на вашето тяло, вие не виждате вашия поглед. Quand le regard revient dans le corps, когато погледът се завръща в тялото, vous avez un sentiment d'étrangeté. Вие имате едно особено чувство за странност и за отчужденост. Ça a dû vous arriver quand vous étiez tout petit. Това трябва да ви се е случило, когато сте били съвсем малки. Moi, j'ai le souvenir de la première fois, j'avais peut-être 6 ans. Аз, например, имам за себе си спомен, може би съм бил 6 годишен. Je me suis vu dans un miroir à trois faces. Аз се видях в едно огледало, което има три страни, може би три крила. D'un seul coup, je me suis vu voir. Отведнъж аз се видях да виждам, как виждам. Je me suis vu regarder. Аз се видях как гледам. Ça veut dire quoi? Какво ще рече това? Je me suis vu comme on me voit. Аз comme l'autre me voit. Се видях по начина, по който ме гледат, по начина, по който другият ме гледа. D'où ce sentiment très particulier d'étrangeté. Тук това странно усещане за странност, за отчужденост. Voilà, ce sont les questions autour desquelles nous allons continuer. Това са въпросите, около които ние ще се въртим и ще продължим да разговаряме. Voilà. Les Ménides. И така, картината Менидите. Vous connaissez tous ce tableau. Вие всички познавате тази картина. C'est un tableau auquel on ne s'intéressait pas beaucoup avant que Foucault n'en fasse l'introduction de son ouvrage Les mots et les choses en 1966. Фактически това е картина, от която много не са се интересували преди Мишел Фуко да я превърне в въведение на своята книга Думите и нещата, излязла през 1966 година. Alors pour vous montrer que de la parole sur les Ménines, il y en a beaucoup. За да ви представя и нагледя това, че за Менините се е говорило много, je vais faire les présentations. Ще направя едни презентации. Donc, au premier plan, il y a un chien. И така, в първия план, най-напред, едно куче. C'est une race très importante, c'est un matin espagnol. Особена порода, фактически, нарича се испански мастиф. Ce qui est quand même très intéressant, c'est le seul qui a les yeux fermés. Което е много интересен елемент е всъщност, че той е единственото, което е със затворени очи на картината. Et c'est lui que Velázquez a mis au premier plan. И тъкмо него Веласкес поставя на преден план. Deuxième plan. Ici, un nain. На втори план едно джудже. Un nain italien qui s'appelle Nicolazzo Pertusato. Наречено Николазо Пертузато, италианско джудже. Il donne un coup de pied au chien. Всъщност то рита с крак кучето. Ouvre les yeux. И казва, отвори си очите, гледай. Ne dors pas. Не спи.
À côté de lui, une autre naine, une Allemande, celle-là. До него редом е друго джудже на германка. C'est une naine achondroplastique. Която страда от нанизъм. Elle s'appelle Maria Barbella. Тя се казва Мария Барбела. Derrière, une demoiselle d'honneur. До нея всъщност е една виновна дама, която се покланя. Qui s'appelle Doña Isabella de Velasco. Doña Isabella de Velasco se nomme tia. Ici l'infante. Tout est infantata. Marie-Thérèse. Maria Teresa. À sa droite, à notre gauche, une autre demoiselle d'honneur. И наше дясно или това е една друга придворна дама. Doña Maria Augustina Farniente de Sotomayor. Doña Augustina Maria de Sotomayor. Voilà, qui lui présente un plateau en or avec un verre. Тя ни поднася златен поднос с червена чаша. Velasquez. Тук е художникът Velasquez. Derrière, un garde du corps plus ou moins bien identifié. Отзад е един телохранител, който повече или по-малко е бил идентифициран, не особено идентифициран. On pense que c'est Diego Ruiz de Acona. Мисля, че е Диего Руиз де Акона. Là, c'est Dona Marcella de Ulloa. Това Дона Марсела де Ulloa. C'est la chaperonne de la princesse. Е дамата, чиято функция да съпровожда принцесата. Tout au fond, un personnage qui s'appelle Don José Nieto Velasquez. В дълбочина е Дон Хосе Нието Веласкес. On ne sait pas si c'est un parent, mais il porte le même nom. Неизвестно дали е роднина на художника, но носи същото име. C'est Maréchal du Palais. Той е кралския маршал. Et dans le miroir ici. Дворцовия маршал. Et dans le miroir ici. В огледалото тук. Le couple royal. Това е кралската двойка. Филип IV и son épouse Марианна d'Autriche. Филип IV и неговата съпруга Мари Ан Австрийска. Voilà. C'est un tableau de famille. Тоест това е един портрет семейен, фамилен портрет. Alors, non seulement tous les personnages ont été identifiés, mais également tous les tableaux qui sont au mur. Et même le lieu où il a été peint. Не само че всички тези персонажи на картината са били идентифицирани добре, но също така и картините, които са поставени на стената, са добре идентифицирани, включително и помещението, в което картината е рисувана. Voilà. Sur ces 9 personnages, 5 regardent devant. От тези 9 персонажа 5 гледат напред. Et l'interprétation la plus courante, c'est qu'est-ce qu'il regarde? И най-баналната интерпретация на това какво гледат те? Il regarde le couple royal en train de poser. Те, баналната интерпретация, гледат всъщност кралската двойка, която в момента позира. Donc l'idée c'est que Velasquez est en train de peindre un portrait du roi et de la reine. Тоест идеята е, че в момента Веласкес рисува портрет на краля и на кралица. Le roi et la reine qui se reflètent. Които се отразяват в дъното, в огледалото. Pour Foucault, ce tableau témoigne d'un certain ordre, ce qu'il appelle l'ordre classique. Foucault разглежда картината като представище определен ред, порядък, който той нарича класически ред, класически порядък. Et c'est le moment pour lui où émerge dans l'histoire l'idée d'homme. За него това е тъкмо момента, в който излиза на повърхността идеята за човек. C'est-à-dire de l'homme comme objet de connaissance. Тоест човека като обект на познание. Au fond, ce tableau témoigne d'une bascule entre un ordre de la représentation tel qu'il est présenté ici, et puis le moment où c'est l'homme, au-delà de cet ordre de la représentation, où c'est l'homme comme objet de savoir qui apparaît.
И всъщност картината свидетелства за един особен момент на преход и на колебание между представата такава, каквато е дадена тук на картината, и тази вече за обекта, който, за човека, който е обект на някакво познание. L'ordre, ce que nous appelons, ce que les psychanalystes appellent les semblants. Този ред или този порядък, който на психоаналитичен жаргон се наричат подобния, подобните. C'est-à-dire la figure sociale que nous occupons. Тоест, онази социална фигура, която ние представляваме или заемаме. Qui implique un certain nombre de repères. И тази социална фигура всъщност включва определен брой репери, определен брой ориентири. Eh bien, cet ordre-là est en train de basculer. Ето, тъкмо този ред е в един момент на колебливост и на преходност, на промяна. Voilà. Tout ça a été réglé par le langage. Всичко това е било регламентирано от езика. Le roi, la reine, même l'idée que le roi était de registre divin. Например, крал, кралица, съществувала идеята, че кралят всъщност е нещо от порядъка на божественото. Pour Foucault, tout le tableau est réglé par le thème du monde. Je vais vous donner trois interprétations successives de ce tableau. On commence par celle de Foucault. Всъщност ще ви дам три възможни интерпретации, които съществуват на тази картина. Започваме с Фуко. За него картината е доминирана от същото. Tout tableau pour Foucault est sous le signe du double. Тоест, цялата картина е под знака на двойното, на двоякото. Les deux nains, les deux demoiselles d'honneur, les tandems, etc. Две джуджета, две приборни дами, тандемите, тандема отзад. Pourquoi? Parce que pour Foucault, le tableau est organisé autour de deux invisibilités, de choses invisibles. Защо? Защото за Foucault тази картина е организирана около две невидимости. D'une part, le tableau de Velázquez. От една страна, това е картината на Веласкес. Ние не можем да видим какво рисува той на нея. Et d'autre part, le couple royal. А от другата страна, другата невидимост, това е кралската двойка. On ne voit pas non plus. Ние също не я виждаме как позира. Et la seule représentation visible de ce qui est invisible, c'est le miroir tout au fond. И единствената видима представа на онова, което е невидимо, е всъщност огледалото. Or, ce miroir, personne ne le regarde. Обаче всъщност забележете, че това огледало никой не го гледа. Voilà. Pour Foucault, cette bascule, c'est la bascule d'une invisibilité vers une autre. Как интерпретира това Фуко? За него това е някакъв прелом, някакво преминаване от една невидимост към друга невидимост. Voilà. Invisibilité du couple royal. Невидимост на кралската двойка. Ce qui au fond était quelque chose qui avait une certaine tradition, une certaine cohérence avec le fait que quelque chose de la royauté et de l'essence de la royauté n'était pas visible. Което в крайна сметка има някаква връзка, някаква свързаност с това, че нещо от кралството или от кралската двойка в крайна сметка остава невидимо. Et d'autre part, première invisibilité, et d'autre part, cette invisibilité-là bascule dans l'invisibilité du tableau. И от друга страна, тази невидимост се колебае или прехвърля в невидимостта, каквато представлява картината, рисувана от Веласкес. Alors, certes, il y a deux centres dans le tableau pour Foucault. Pour Foucault, dans cette carte, il y a deux centres. D'abord l'enfant. Най-напред, единият център, това е инфантата, която е точно в центъра. Elle tourne la tête à droite. Тя е обърнала глава надясно. La robe est plutôt à gauche. Роклята по-скоро е завърната наляво. Et l'autre centre, c'est le couple royal dans le miroir. Вторият център е кралската двойка в огледалото.
Souvenons-nous de ce que Panofsky disait sur le cadre. Нека да си спомним онова, което Пановски казва за рамката, за кадъра. C'est-à-dire l'idée qu'au fond le cadre, l'apparition du cadre et de la perspective. Тоест, че появата на рамката и на перспективата fait que du coup ce qui devient décisif прави така, че онова, което е решително, c'est ce qui est hors cadre. Онова, което е важно, е всъщност онова, което е извън рамката. Dans la peinture, mais aussi beaucoup maintenant dans le cinéma. Това е както важи както за живописта, така и сега, например, в киното. Ce qui fait que, au fond, l'intérêt de la représentation, c'est non pas de montrer ce qui est montré, mais de montrer ce qui n'est justement pas dans le cadre. Което прави така, че всъщност значимостта на представата е не да се покаже това, което е вътре, а това, което всъщност не присъства в рамката, извън рамката. Alors, tous ces jeux de miroir sont assez classiques dans la peinture classique. Всъщност тези огледални игри са доста класически в класическата живопис. Et qui est d'ailleurs le point de fuite. La question c'est de savoir d'où nous devons regarder le tableau. Въпросът е за обежната точка и откъде ние, къде ние трябва да заставим, как трябва да се позиционираме, за да гледаме картина. Dans la perspective du tableau, le point de fuite n'est pas ici, il est ici. В перспективата на картината, обежната точка не е в огледалото, тя е там, където е фигурата, която е в кадъра на вратата. C'est-à-dire celui qui est en dehors de la scène. Тоест онзи, който е извън сцената, qui est, nous assigne à nous une place symétrique dans l'espace réel. Който ни задава едно симетрично място в реалното пространство. Parce que nous devons nous placer au point symétrique. Защото ние трябва да се поставим на едно симетрично място пред картината. Ce qui fait que le tableau lui tout au fond. Та, фигурата в дъното. Il regarde l'ensemble comme une scène dans laquelle il n'est pas. Той гледа картината като една сцена, в която не е. Comme nous regardons cette scène de la place où nous la regardons. Lui, il est en dehors de la scène. Donc il regarde toute la scène. Той гледа сцената. Et nous, symétriquement, нous voyons cette scène de l'extérieur aussi. Значи той гледа сцената отвън и ние своеобразно, симетрично също гледаме сцената отвън. Тази, която е на картината. Pour Foucault, c'est la symétrie de l'espace classique. Тоест, за Фуко това е една симетрия на класическото пространство. Et donc, c'est la fin de cet ordre, hein, précisément. Тъкмо това е края на този порядък. En d'autres termes, с други думи, les souverains sont invisibles. С други думи, властелините, господарите са невидими. Mais ils organisent toute la représentation. Обаче реално те организират цялата представа, цялото представяне. C'est la cour, les vêtements, les manières de se tenir. Двора, облеклото, начина по който трябва да се държиш, го определят те. Alors comme Foucault a rappelé ce tableau au bon souvenir du Prado. Musée du Prado. Comme Foucault a rappelé au bon souvenir. Това ме е спомен от ходенето на Прадо. Тъй като това е спомен на Фуко от неговото посещение на музея Прадо. On s'est mis à étudier ce tableau. Всъщност хората са започнали да изследват тази картина, след като той говори за нея. Et en particulier on l'a radiographié. И по-специално са извършени редица изследвания, тя е радио, с рентгенови изследвания, да, на тази картина. Et je revois un travail de Daniel Arras. И аз се позовавам на една работа на Даниел Арас. Il montre que toutes les hypothèses de Foucault sont fausses. В тази негова работа Арас всъщност показва, че хипотезите на Фуко са неверни. D'abord l'idée que le spectateur doit se trouver à une place précise par rapport à au coude du Първо, хипотезата, че зрителят трябва да застане. Първо, хипотезата,
че зрителят трябва да застане на точно определено място спрямо обежната точка. Qui devait représenter la famille royale. Que le tableau devait représenter la famille royale. И че всъщност това тази картина трябва да представлява кралската двойка. C'est une erreur parce que le tableau n'avait qu'un seul spectateur prévu, le roi. Всъщност това е една грешка, защото огледалото има един единствен зрител и това е бил кралят. Le tableau devait être mis dans le bureau d'été du roi. Защото тази картина е трябвало да бъде поставена в летния кабинет на краля. Особено и най-вече. Il y a eu un premier tableau avant ce tableau. И особено и най-вече, защото преди направата на тази картина е имало една друга картина. Dans le premier tableau, il n'y avait pas Velázquez. В първия вариант на картината не е бил представен Веласкес. Il n'y avait pas le tableau. И всъщност не е имало и тази обърната назад картина, това платно обърнато. Il n'y avait pas cette dame-là non plus. Както и тази дама, придворна дама, също не е фигурирала. Il y avait un page. Там, в първия вариант, е имало паж. Qui tendait un bâton de commandement. Който е протягал един жезъл към инфантата. Pourquoi? Защо? Parce que le premier tableau était un tableau qui manifestait, qui disait, elle est l'héritière du trône. Защо? Защото всъщност първата картина е показвала или изразявала това, че именно тя, инфантата, е наследницата на трона. C'est un tableau dynastique. Можем да кажем, че това е една династична картина. Voilà. Le problème... voilà, c'était ça le sens du tableau. Това е бил всъщност изначалният смисъл на картината. Problème. Quelques années plus tard, naît un garçon. Обаче възниква проблем, защото няколко години по-късно се ражда момче в кралската двойка. Parce que les filles pouvaient hériter du trône en Espagne à condition qu'il n'y ait pas de garçon. Защото в Испания условията са били така, че момичето може да наследи трона, но само ако не се роди момче. Et donc la naissance de Felipe Prospero. И така че раждането на един Филипе Просперо. Ça ne va plus puisque le tableau n'est plus dynastique. Il faut effacer le page et le bâton de commandement. Променя нещата, картината не е повече актуална и се налага да се заличи пажа и жезъла. Et donc à la demande du roi. Така че по заповед на краля. Velázquez enlève le bâton de commandement et le garçon. Velázquez премахва от картината пажа с жезъла. Et il se peint. Lui-même, и вече той се рисува самия себе си en train de peindre. В процес да рисува. Voilà. Il y a un autre problème. Donc, le roi et la reine que Velázquez est supposé peindre. Vous voyez que c'est un peu bizarre, puisque au fond, il n'y avait pas de Velázquez en train de peindre dans la première version. Значи, има един друг момент, който е особен. Кралят и кралицата, които нали, Velázquez рисува, това поставя проблем, защото не съответства на първата картина. C'est encore plus compliqué parce qu'il y a dans toute l'œuvre de Velázquez aucun tableau représentant le roi. И нещата още повече се усложняват, защото всъщност в творчеството на Веласкес няма и следа от някакъв портрет, който той да е рисувал на краля и кралица. Le tableau tout au fond, le miroir tout au fond ne signifie pas un certain ordre. Огледалото в дъното всъщност не обозначава никакъв ред, никакъв порядък. Ça devient pour Diarras anecdotique et courtisan. За Диарас той се превръща в анекдотичен и може би придворен ласкателен. Arras dit que Foucault n'a pas tort quand même. Arras обаче казва, че все пак Foucault не се е заблудил много. Puisque Velázquez ne respecte pas le principe de base d'Alberti. Защото Velázquez не съблюдава много базовите принципи на Алберти, които вие добре познавате.
À savoir que le peintre n'a affaire qu'avec ce qui se voit. Тоест, че художникът има работа само с онова, което се вижда. Donc, parce que le roi et la reine peuvent pas être là où Velázquez est supposé les peindre. Понеже il n'y a jamais eu de séance de pause du coup. Кралят и кралицата не могат да бъдат там, където Веласкес се предполага, че ги рисува, защото те никога не са позирали на Веласкес. Voilà. Je cite Arras. La peinture, écrit Daniel Arras. Даниел Арас казва следното, живописта. La peinture est donc anachronique par rapport à son temps. Живописта казва, той се явява анахронична по отношение на своето време. Elle ne se contente pas de montrer, elle pense. Тя не се задоволява с това да показва, а тя мисли. Mais elle pense non par des concepts, mais par des figures. Но тя мисли не чрез концепти, а чрез фигури, чрез образи. Troisième lecture. Един трети прочит възможен на същата картина. Celle de Lacan. Този прочит, който прави Лакан. Lacan dit ce tableau comme une métaphore de la division du sujet. Лакан разглежда тази картина като метафора за разделеността на субекта. Il manifeste pour lui la séparation fondamentale entre voir et regarder. За него тази картина показва едно фундаментално разграничение или разделеност между да гледаш и да виждаш. Voilà. Nous voyons d'un point. Ние фактически гледаме от една определена точка. Mais le regard est en dehors. Но погледът е извън. En réalité, nous sommes regardés par les choses. В реалността ние сме гледани от нещата. C'est ce qu'on voit dans les délires psychotiques. Това... Le sujet peut se sentir épié, surveillé. Точно това го наблюдаваме в тези налудни пристъпи на психотиците, когато те се чувстват шпионирани, наблюдавани, преследвани от всякъде. С поглед. Dans mon existence, je suis regardé de partout. И фактически в моето собствено съществуване аз съм наблюдаван, гледан от всякъде. Dans la névrose, c'est-à-dire dans le cas le plus courant. В неврозата, или това е най така класическия случай. Nous l'oublions. Ние забравяме това, че сме гледани от всякъде. Mais pas tout à fait. Но не съвсем и не напълно. Suivant l'endroit où vous allez vous habiller différemment. Например, съобразно местата, които ще посетите, вие ще се облечете по различен начин. Vous maquillez autrement. Да кажем, вие ще се гримирате по различен начин. Vous présentez autrement si vous êtes chez votre boulanger, devant votre professeur, devant votre inspecteur des impôts. Вие по различен начин ще изглеждате и ще се представите в зависимост от това дали сте отишли до хлебаря, до дали ще се явите пред своя професор или пък данъчен инспектор. Voilà. Nous sommes réglés par le regard de l'autre. Тоест, ние всички сме регламентирани, определени от погледа на другия. Et ce regard nous l'oublions. Sauf dans la psychose. И този поглед обаче ние го забравяме. Извън, с изключение на случаите на психоза. Тогава случаите е така. Можем да посочим за пример този налуден пристъп, от който страдат някои психотични пациенти, за надзор, надзираване. Да. Il intervient. Pour ceux qui s'intéressent à la psychanalyse, c'est une figure du surmoi. За онези, може да се каже, че това представлява, за онези, които се интересуват от психоанализа, можем да кажем, че това представлява една фигура на свръхазо. Par exemple, quand vous avez un sentiment de honte, например, когато вие изпитвате чувство на срам, à ce moment-là, vous avez imaginé dans un autre précis. В този момент вие сте си представили или сте си въобразили в някакъв конкретен друг този поглед. Or, dit Lacan, le tableau c'est une invitation à déposer le regard comme on dépose les armes. Но Лакан казва, че тази картина ни призовава, ни подканя да поставим поглед или да сложим поглед така, както слагаме оръжие. Le tableau c'est fait pour interroger quelque chose
que nous ne voyons pas, pour interroger ce qui est invisible dans ce qui est visible. Тази картина всъщност ни призовава да запитваме това, което е невидимо във видимото. Това е основният въпрос, който поставим. Il y a un autre exemple que le regard, pour vous rendre ça sensible, que le regard et la vision, c'est la question de la voix et du silence. Има един друг пример, с който може да се унагледи този въпрос за зрение и поглед, око и поглед, който е аналогичен и всъщност представлява двойката глас, мълчание. Il y a des gens, par exemple, qui ne supportent pas le silence. Например, има хора, които по никакъв начин не понасят тишина. Certains grands phobiques. Например, някои страдащи от доста сериозна фобия. Ont toujours besoin d'avoir la radio, la télévision, la musique. Винаги изпитват потребността да е включено радиото, да слушат музика, да има някакъв шум. On a de toute façon beaucoup de mal à faire dans la vie avec les trous du corps. Les yeux, les oreilles. Изобщо в живота ние доста трудно така се справяме и понасяме онова, което представляват дупките в тялото. Например, очите. Трудно се справяме с тях. Очите, ушите. Обаче благодарение на капитализма сега ще ви бъдат запушени всички тези дупки. Нали, разхождате се по улицата и дупките са запушени. Vous savez qu'il y a une sonate de Beethoven qui se termine par deux mesures de silence. Знаете, може би, че има една соната от Бетховен, която завършва с два такта тишина. Deux mesures de silence au milieu d'un morceau, c'est repérable. Mais deux mesures de silence à la fin d'un morceau. Значи, ако имаме два такта тишина в сърцевината на някакво музикално произведение, то ние ще ги забележим, те са откриваеми. Обаче, когато това е финала на едно музикално произведение... Et puis, il y a bien sûr, vous connaissez certainement ce morceau, 4 minutes 33 secondes de John Cage. А може би вие също така познавате, има едно музикално парче, известно като 4 минути и 33 секунди на Джон Кейдж. Vous allez sur YouTube maintenant, on le voit. Hein? Ако отидете на YouTube, ще го видите. Qui sont un pianiste arrive sur scène, il ouvre le piano et il s'assoit pendant 44 minutes 33 secondes et il ne joue pas. Което представлява, на сцената излиза пианист, отваря капака на пианото, сяда, отваря капака на пианото и 4 минути 33 секунди не свири. Ce que Cage voulait montrer, c'est que le silence n'existe pas. Всъщност онова, което Кейдж е искал да покаже с това, е че всъщност тишината не съществува. Il y a tout de suite des bruits, des gens qui toussent. Et puis même, si vous êtes dans un silence absolu, les bruits de votre corps et ce qu'on appelle des acouphènes. Защото, да кажем, има хора, които се въртят или кашлят или така нататък, или дори да е в абсолютна тишина и вие да сте насаме, все пак съществува шума от тялото, дори който го дочуваме, дори когато... Например, не съществува това явление на патологично чуване на шум, като шум в ушите. Дори да изключим този вариант, отново съществува шума на тялото. Voilà. Le silence absolu est impossible, parce que c'est dans le silence absolu que se trouve la voix première, celle dont je parlais, hein, celle dont il y a quelques restes, comme pour le regard, et bien cette voix première, c'est là-dedans qu'elle se trouve. И така, абсолютната тишина не съществува, защото тъкмо в тази тишина е разположена този първи глас, този обект, за който ви говорих, че е пръв. Той се разполага там, в нея. Nous passons notre temps à boucher les trous hein, de l'oreille, du regard, etc. Ние прекарваме своето време с това да запушваме нашите дупки, погледа или ушите си. Parce que nous courons après un objet que nous redoutons de rencontrer. Защо? Защото ние непрекъснато тичаме след един обект, който си мислим, че отново ще преоткриваме. От който се страхуваме. Ние тичаме след обект, след един обект, от който се страхуваме, че ще го срещнем. Quand Lacan regarde le tableau de Velázquez, pour lui,
Ce qui est crucial, c'est le tableau retourné. Когато Лакан е разглеждал тази картина на Веласкес, онова, което той е считал за особено важно и възлово, е всъщност обърнатото платно. C'est-à-dire qu'au fond, la question qui vous saisit en regardant ce tableau, c'est qu'est-ce que le peintre fait? Защото всъщност, когато вие наблюдавате тази картина, онзи въпрос, който ви занимава, е всъщност какво рисува художника на платното. Et ce que Lacan pense, c'est que le tableau que Velázquez est en train de peindre, c'est ce tableau-là. Хипотезата на Лакан, това, което Лакан мисли, е, че това, което Веласкес рисува, е всъщност тази картина, която ние виждаме. Et d'une certaine façon, Lacan le dit bien avant que Daniel Arras ait écrit son article. И по някакъв определен начин, всъщност Лакан го казва доста добре, доста категорично, и то далеч преди Арас да напише своята статия за картината. C'est-à-dire que c'était un tableau dynastique. Тоест, че това е било династична картина. Tous ces personnages sont en représentation. И всички тези персонажи са в представата, в представянето, в спектакъла. Et ce qu'ils présentent, c'est une mascarade. И онова, което те представят, всъщност е един маскарад. La mascarade de la cour. Дворцовия маскарад. Où chacun occupe une place. В който всеки заема някакво определено място. Or Lacan est le premier à avoir cette intuition qu'on a vérifié ensuite. Обаче Лакан е бил първият, който е имал тази интуиция, впоследствие потвърдена. Que si le roi et la reine posaient, че ако, а именно че ако кралят и кралицата са позирали, on ne les verrait pas dans le miroir. Не бихме ги видели в огледалото. Et en plus, si on arrivait à les voir dans le miroir, ils n'auraient pas la taille qu'ils ont. Освен това, ако все пак ние ги съзирахме в огледалото, то не би било с този ръст, с който ние ги виждаме. Voilà, ça c'est la toile que peint Velázquez. Ето там, където посочва професора, е всъщност платното, което Velázquez рисува. Ça c'est le plan du tableau. А това е плана на картината. Et le miroir est tout en haut, tout au fond. Горе, където е огледалото. Et donc, il y a une impossibilité. Тоест, има една невъзможност. Que les personnages soient tout à fait au fond. Персонажите да са soit, да. Que ce soit leur reflet. Това да бъде техното отражение в огледалото. On pourrait montrer comment toutes les grandes œuvres d'art de la Renaissance et ensuite sont une trahison de la maxime d'Alberti. Всъщност, може да се види и да се направи една такава преценка, да се забележи, че всички големи произведения на изкуството по известен начин до голяма степен се явяват като изневяра на предписанията на Алберти. Alors, qu'est-ce que Lacan suppose? Какво предполага Лакан? Il suppose que l'infante pose à Velázquez une question, fait voir. Значи, той предполага, че инфантата поставя така следния проблем или следния въпрос на художника, а именно му казва покажи, направи да се види, покажи. Et Lacan imagine que Velázquez fait une réponse. И Лакан си представя, че Веласкес дава следният отговор и дава следният отговор. И cette réponse serait tu ne me vois pas d'où je te regarde. А отговорът на Веласкес би бил ти не ме виждаш откъдето аз те виждам. Voilà. Pour Lacan, celui qui voit l'ensemble, c'est Nieto, celui qui est tout à fait au fond. Лакан, онзи, който вижда цялата съвкупност, е Нието, или фигурата, която е в дъно. Фуко pensait que Nieto était en train d'arriver dans la pièce. Фуко фактически е мислил, че Нието е в процес да влиза на сцената, в картината. Да влиза в сцената. Lacan pense que Nieto s'en va en disant j'en ai assez vu. А пък Лакан прави другата хипотеза, че Нието всъщност излиза от картината, той твърде много е видял, той си отива. Si le point de fuite est là. И така, ако обещната точка е там.
Quel est le centre du tableau? Кой е центърът на картината? Eh ben, il faut bien dire que le centre du tableau il est là. Трябва да кажем, че центърът на картината е тук, се намира тук. Il est entre les jambes de l'infant. Той е между краката на инфантата. Sous les jupes de l'infant. Даже под полите на инфантата. Et c'est ça que le tableau pose comme question. И тъкмо това картината поставя като въпрос. Qu'est-ce qu'il y a à voir sous les jupes? Какво има за гледане под полите на инфантите? On sait par l'histoire que Velázquez adorait la petite fille. От историята знаем, че Веласкес е обожавал това момиченце. Il l'a peint de toutes les manières possibles. И е рисувал по всички възможни начини. Et de plus, il faut remarquer que cet endroit-là n'est pas n'importe où, il est précisément à la proportion du nombre d'or. Alors, on va трябва да забележим, че това място не е произволно, а то е съсредоточено тъкмо в златната пропорция или златното сечение. Et le tableau retourné qu'on ne voit pas, il est en écho à ce qu'on ne voit pas sous les jupes. И обърнатото платно, което не виждаме, в някакъв отзвук с също това, което не виждаме у инфантата. C'est-à-dire, ce qu'on voit n'est pas ce qu'il y a à voir. Тоест, това, което виждаме, не е онова, което трябва да се вижда. Което има да се вижда. C'est-à-dire, au fond, ce que le tableau présente, ce que tout tableau présente. По същество, всичко онова, което тази картина или всяка картина представя. Comme structure, c'est celle que nous appelons en psychanalyse, je vais pas vous faire un cours de psychanalyse. Като структура е това, което ние в психоанализата наричаме, но аз тук няма да се впускам в теоретични и психоаналитични теории, които да ви представям. Qu'est-ce qu'on appelle le fantasme? Е онова, значи основното, същината е това, което в психоанализата се нарича фантазъм. Nous avons, nous promenons avec nous un cadre qui organise notre vie. Ние всички носим със себе си една рамка, която организира нашия живот. Et que personne n'a vu la même chose. Например, ако прекарате една вечер с приятели и така се разговорите, ще видите, че никой не е видял едно и също нещо. Et même personne n'a été intéressé par la même chose. И дори никой от присъстващите в тази вечер не е бил заинтересован от едно и също нещо. Le fantasme, c'est quelque chose de l'ordre de notre fenêtre au monde, et quand le fantasme fait défaut, фантазма е нещо като нашия прозорец към света. И когато този фантазъм по някакъв начин детектира или... Comme dans la psychose. Например, каквото се случва в случаите с психотиците. Mais il y a des gens qui passent par la fenêtre. Има хора, които излизат през прозореца. La défenestration, c'est un des modes de suicide privilégiés de psychotiques. Трябва да ви кажа, че скачането през прозорец е един от привилегированите начини за самоубийство на психотиците. Voilà. Voilà. Deux représentations de Magritte. Сега две картини. Sur le rapport du tableau à la fenêtre. Question pour Alberti et question sur la question du fantasme. За отношението на картината и рамката, въпроси за Алберти. Et question sur la question du fantasme. И въпроси за свързани с въпроса за фантазма. Alors, soulevons les jupes. И така под полите. Ce tableau qui aujourd'hui tout le monde peut voir au musée d'Orsay. Ето това, тази картина, която днес всички могат да видят в музея Орсей, музей д'Орсей в Париж. Voilà, a été acheté par Lacan dans le plus grand secret dans les années 50. Тази същата картина в пълна потайност е била закупена от Лакан през 50-те години. C'est un tableau dont on n'arrive pas très bien à suivre les achats et les reventes parce que il était jusque-là très très discrètement conservé par certains. Значи това е една картина, на която много не можем да и проследим пътя кой от кого и как я е купувал, защото твърде дискретно се е съхранявала. C'est un tableau qui a été peint, vous savez, par Courbet. Вие знаете, че тази картина е била изрисувана Par Courbet. Автор на тази картина е Courbet. À la demande, c'était un tableau de commande, on sait ça, en 1866. À la demande d'un diplomate turc.
тюрко-египтян, който се казва Калил Бей. Значи тя е била нарисувана по заявка, по поръчка на един турско-египетски дипломат Халил Бей, някъде към 1866 година. Voilà. Et, voilà, така да се каже, това е всичко това, което той е искал да запази от своята любовница. Lacan l'avait dans sa maison de campagne. Лакан е бил сложил тази картина в своята лятна вила. Il avait demandé à son beau-frère, André Masson. Le beau-frère de la... Ça veut dire que Значи по поръчка на своя баджанак, ми се казва на български Андре Масон. Андре Масон. De peindre un tableau de vent qui coulissait. Той е помолил, значи баджанака си, Андре Масон, да нарисува друга картина, която е била отпред на нещо като подвижна такава рамка, която е можела да скривала. Très peu de gens ont vu le tableau chez Lacan, mais il l'a montré à certains. Трябва да кажем, че малцина са виждали тази картина у Лакан и при все това някой той е показал на някой. Et vous voyez, alors on se demande si Heidegger l'a vu. Например, съществуват едни такива хипотези, дали Хайдегер я е виждал при Лакан. Може би ще трябва така да му бъде добре. Le tableau est très réaliste, bien sûr. Разбира се, тази картина е твърде реалистична. Mais qu'est-ce qu'on voit? Обаче какво виждаме? L'objet érotique, un fragment de corps. Ние виждаме един еротичен обект, някакъв фрагмент от тялото. Aucune béance, mais il y a une absence. Няма никакъв отвор, някаква зейновост. Ce qui manque dans ce tableau, c'est le visage. Значи няма някаква зейност, зев, отвор, но това, което липсва, липсва погледа. Et justement le regard. Точно погледа липсва. Ce sexe nous regarde. А фактически тези полови органи ни гледат. Ceux qui connaissent le roman de Georges Bataille qui s'appelle Le bleu du ciel. Това в голяма степен наподобява онова, което за онези от вас, които познават романа на Жорж Батай Синьото на небето, всъщност това виждаме в този роман и тук. Ce tableau est aussi un voile comme tous les autres. Можем да кажем, че тази картина е някакъв вуал, някакво бул, като всички останали картини. Bernard Teissèdre, qui était un grand professeur d'histoire de l'art. Бернард Тейседр, който е така голям специалист и следовател на изкуството. Il pense que les poils, la carnation de la peau, tout ça voile le trou, voile la béance. Смята, че космите, цвета на тялото всъщност прикриват, завуалират дупката, този зев, тази зейност. Et au point de la section d'or. И в златно, там където е златното сечение, в тази точка. Il y a une petite rougeur sur la peau. Има една малка червенина върху тялото. Mais on voit bien comment d'une certaine façon, c'est vrai, au début il y a une petite gêne à le regarder. Но виждаме, да, наистина в началото всички ние изпитваме известно неудобство да наблюдаваме картината. Ce tableau a été très longtemps caché. И тази картина твърде дълго време е била крита. Mais aujourd'hui il est au musée d'Orsay, tout le monde peut le voir. Обаче днес тя е изложена в музей Д'Орсей и всъщност всички хора могат да я видят. Voilà, nos points d'accommodation changent, c'est un effet de la modernité. Тоест, нашите точки на адаптация, на нагаждане се променят с времето и това всъщност е нали, един ефект, един резултат, една последица на нашето, на нашата модерност, на нашето съвремие. Il y a toujours, voilà, l'art déplace les barrières du beau. Можем да кажем, че изкуството премества бариерите, границите на красивото. Alors évidemment, ces barrières du beau, à quoi sert le beau? Le beau, ça sert à faire un écran
devant l'horreur du réel. За какво служи всъщност красивото? Красивото ни служи, за да направи един екран, да служи като екран пред ужаса на реалното. L'horreur du réel, c'est pas la monstruosité. Ужасът от реалното, това не означава някаква чудовищност. Le réel, c'est irrepresentable. А реалното, това е онова, което е непредставимо. Alors, sur ce tableau, juste pour avancer un tout petit peu, просто за да напреднем малко по-напред в темата, il y a la question de la toison, des poils. Го има този въпрос за окосмеността. Voilà pourquoi. Защо? Daniel Arras dit qu'il faudrait faire une histoire du poil en peinture. Отново Даниел Арас казва, че трябва да се направи или преправи историята на изкуството във връзка тъкмо с изобразяването на окосмеността. Защо, например, ни показват космите в произведението на изкуството? Защо ги укриват от нас? Les femmes nues dont on voit les poils, pour lui, c'est aussi un tableau de Courbet. La première femme nue dont on voit les poils, je vais vérifier, mais Arras, c'est quand même une figure à qui on peut faire confiance. Значи, според Даниел Арас, първата жена, изобразена гола, на която може да се види окосмението. Parce qu'il y a quelque chose d'obscène dans le poil, évidemment, avec l'idée qu'on va montrer quelque chose qui ne se montrait pas. Защото, нали, с космите има нещо така срамно, защото сякаш ни казва, че ще се покаже нещо, което не бива да се показва. Та, първата жена гола, която е изрисувана с окосмение, според Даниел Арас, това е жената в вълната, може би така да Pour lui, la première, c'est la femme dans la vague de Courbet. Да, ето тази картина, жената в вълната на Courbet. Voilà. Elle a les bras levés, on voit les poils. Виждате, тя е вдигнала своите ръце и там може да се съзре окосмението. L'écume qu'il y a autour du corps de la femme, on pourrait dire du sperme. И дори може да се каже, че тази пяна, която е около тялото на жената, е като сперма. Et il a signé en rouge en plus. И на всичкото отгоре той е подписал с червено. Сложил името си с червено, в червено. Ben oui. Le problème d'Arras, c'est que la peinture à poil, ça a toujours existé. Проблемът обаче, казва Даниел Арас, е, че това рисуване на окосмението винаги е съществувало. Parce que le pinceau, c'est du poil. Защото това рисуване на косми и с косми е съществувало. Тук има една игра на думи на френски. Защото, да. Защото четката винаги е съставена от косми. Voilà, français, en tout cas, l'étymologie de pinceau, ça vient de petit pénis. И всъщност, поне думата на френски за четка, която е пенсо, идва от думичката пенис, има етимологична връзка. Пенсо, quand on peint, qui a des poils, l'étymologie, c'est petit pénis. C'est quand même incroyable. Четката пенсо, това, с което се рисува, има косми, всъщност етимологично произхожда от пенис. Voilà. Dans l'acte de peindre, та факта на рисуването, on pourrait faire une histoire des pinceaux des grands peintres. Наистина бихме могли да направим една история на четките на големите художници. Velázquez se faisait faire des pinceaux exprès pour lui. Например, Веласкес си е поръчвал специални четки за него самия. Long et mince. Те са били такива дълги и тънки. Turner aussi se faisait faire des pinceaux pour lui. Също си Turner. Да, Търнър също си е поръчвал специално за себе си четки. Кур и пен. А неговите обаче са били къси и така гъсни. Voilà. Toute la question de la sexualité, on voit tourne autour de la représentation d'image. Така че цялата въпрос на сексуалността се върти около тази представа за образа. Et tout ce qui oriente le regard, c'est aussi ce qui tourne autour de cette énigme pour l'enfant qui est la scène primitive. И всичко, което организира погледа, е свързано с това, което за детето представлява така наречената примитивна сцена. Les pulsions d'exhibition et de voyeurisme et d'exhibition sont elles sont premières, elles sont fondamentales. Например, тези нагони за воайорство и ексхибиционизъм, те са така изначални, те са първите.
Il y a quelqu'un qui a mis pratiquement 22 ans à construire une installation assez extraordinaire. Има една личност, която е посветила 22 години от своя живот, за да сътвори една инсталация. И между другото, която с тази своя инсталация казва много повече, отколкото ние като психоаналитици можем да кажем по темата. Мисля, че вие трябва да сте я виждали. Най-напред, това е една стара врата. Une porte de grange. Може би на някакъв пледник. Il y a deux trous à hauteur d'œil. И има две дупки, които са на нивото на очите. Il y a des fentes entre les lattes de bois. Но между самите дъски на вратата има определени процепи, пространства. C'est quelque chose qui dit quelque chose de la position que nous avons quand nous regardons. И това казва нещо за позицията, която ние заемаме, когато гледаме тази инсталация. Et quand vous regardez par les deux trous, например, ce que vous voyez, c'est ça. Когато погледнете през двете дупки, това, което ще видите, е следното. Le titre, ça s'appelle Étant donné. Заглавието или названието на тази инсталация цялата е, бихме могли да кажем, предвид или с оглед на български. Étant donné, premièrement, la chute d'eau, deuxièmement, предвид, le gaz d'éclairage. Предвид или с оглед на, и първото е водопад, а второто е светилен газ. C'est la dernière œuvre de Marcel Duchamp. На практика това представлява последното произведение на Марсел Дюшан. Qu'il a réalisé de 1946 à 1968. Той е работил над него от 1946 до 1968 година. Et qui n'a été montré qu'après sa mort. И всъщност тази инсталация била показана едва след неговата смърт. Donc, quand le voile se matérialise, и така, когато вуала или булото се материализира, c'est-à-dire la porte, тоест вратата, qu'est-ce qu'on voit? Какво виждаме? Quelque chose de dénudé, un pur orifice irréel. Ние виждаме нещо така разголено, едно отвърстие, чиста нереалност. Значи този полуфон на жената е почти нещо като цип или като някакъв отвор в чанта, който трябва да се затвори, или като някакъв плик също, който трябва да затвори. On notera que ce nu rappelle très exactement l'origine du monde. И трябва да отбележим, че тъкмо това голо тяло много напомня произхода на света, картината на Корбе. À mon avis, Lacan, enfin, à mon avis, Duchamp avait vu l'origine du monde. И по моему Дюшан трябва да е видял тази картина на Корбе. Si on pouvait les mettre côte à côte, vous verriez que c'est une symétrie en miroir. Между другото, ако ги поставим една до друга, ще видите, че те са нещо като огледална симетрия. Pas de tête non plus. Ето и тук няма глава на тялото. Et la même position que l'origine du monde inversée. И същата позиция е заело тялото като тялото в произхода на света, но обърнато. Alors, je crois que j'avance un peu. Si on continue, alors, qu'est-ce qu'il fait de cette femme? Voilà, c'est une figure célibataire. Така, това е някаква фигура, която е самотна фигура, тази жена. Je vous fais pas l'injure de vous demander ce qui manque, puisque nous travaillons là-dessus. Qu'est-ce qui manque dans l'urinoir, avec l'urinoir? Няма да ви попитам, нали, какво липсва в този писсуар. Защото има нещо, което липсва. Qu'est-ce que présente à chaque fois Duchamp? Des objets célibataires. Какво прави Duchamp? Всеки път той представя едни самотни обекти. Qu'il arrache à la série. Той ги изтръгва от тяхната серийност, от тяхната серийна употреба. Nous avons une amie, qui est également professeur aux Beaux-Arts de Paris et qui vous la connaissez peut-être, c'est une performeuse cubaine qui s'appelle Tania Bruguera. И имаме една приятелка, която също така е преподавателка в Академията по изящни изкуства в Париж, която е от кубински произход и се нарича Таня Брюгера. Може би я знаете. Vous pouvez signer d'ailleurs, elle a
Elle est retournée faire une pétition, une performance à Cuba, interrogeant l'ouverture du régime castriste, et elle a été mise en prison. Ако и напишете името, ще видите, тя впрочем се върна в Куба да направи една експозиция, която е против отварянето на режима на Куба, отварянето към света. Така че тя прави много перформанси. И тя е била заканена в затвор заради това нещо. И можем да подпишем петиция. В интернет има петиция. Elle est sortie de prison, mais les Cubains ne lui rendent pas le passeport. Et Tania Bruguera, lors d'une exposition à Pompidou ou à la Tate Moderne, je ne me souviens plus, elle avait obtenu du centre Pompidou qu'on lui prête un urinoir de Duchamp. Il y en a да. Таня Брюгера е постигнала, успяла да уговори музея, може би Помпиду, да и дадат, да й предоставят един от тези писуари, публични, обществени писуари на Дюшан. И тя взема този писуар и го поставя в обществена мъжка туалетна. Donc il y a eu d'abord une manifestation de des femmes qui visitaient l'exposition, disant qu'elles ne pouvaient pas aller voir l'urinoir de Duchamp, puisqu'il était dans les toilettes des hommes. Най-напред имало една така петиция и протести на жени, които са отишли да видят експозицията и са били против, защото не могат да видят тази експозиция, нали, в мъжката обществена туалетна, тъй като са жени. Et le personnel de nettoyage, le matin, en passant devant, en nettoyant les toilettes des hommes, a vu quelqu'un qui avait écrit Hermout, quelque chose vraiment à graffiti, et a nettoyé. Обаче не само това, но на сутринта след експозицията, така, персонала, който почиства туалетните, почиствайки туалетните, съзира значи на този писуар някой, че нещо е написал, нечетливо Hermout или нещо подобно, и го измива. И изчистват подписа. Tania maintenant a beaucoup de problèmes avec, сега, значи, Таня има avec много, le centre Pompidou. Има доста сериозни проблеми с центъра Pompidou. Tout le visible contemporain, tout l'art moderne, tout l'art contemporain donne l'impression d'avoir abandonné l'idée du beau. Цялото видимо днес и на съвременното изкуство сякаш ни създава идеята, че се е отказало, изоставило красивото. Voilà, l'illusion d'une levée de l'illusion. Имаме една идея, по-скоро една илюзия, че илюзията е премахната, че тя е снета. Je pense par exemple aux travaux de Wim Delvoye. Аз, например, конкретно си мисля за работите на Wim Delvoye. Wim Delvoye. Wim Delvoye, pardon. La machine à faire du caca, ça doit. Например, вие сигурно сте чували, той има едно произведение, наречено машината за правене на ако и други такива. Qui au fond accomplit à travers accomplit le rêve des lumières, la transparence à soi-même et aux autres. Който неговите произведения въплъщават идеала на просвещенците, който е за пълна прозрачност, себе прозрачност и прозрачност на другите. Mais en fait, c'est encore une illusion. Обаче по същество това отново представлява една илюзия. Car ce qui est à voir est toujours au-delà du visible. Защото онова, което трябва да се види, всъщност е винаги отвъд видимото. Ce qui est à voir, on pourrait même le dire de façon plus radicalement, ce qui est à voir n'est pas dans le champ du visible. А можем даже по по-радикален начин да го кажем, че това, което трябва да се види, не е в полето на видимото. Donc, voyez, dans la peinture ou dans l'œuvre d'art, quelque chose présente quelque chose et en même temps bouche le trou, masque de l'aberrance. В живописта, например, нещо представя нещо и в същото време маскира или запълва дупката, запълва този зев, тази зейност. Je crois que personne n'a dit quelque chose de mieux là-dessus que. И на мен ми се струва, че никой по този въпрос
който дебатираме, не е казал нищо по-хубаво от самия Марсел Пруст. А, le fameux petit pain de mur jaune de la recherche. Онзи прочут отрязък от малка жълта стена от в търсене на изгубеното време. On va pas le chercher, il y en a deux pan de mur jaune, on ne sait jamais lequel c'est. Няма смисъл да търсим тази прочута, този прочут отрязък от малка жълта стена, за който Марсел Пруст говори, защото на картината има два такива. Et aucun des deux ne correspond au point de fuite. Никой от тези два малки отрязъка жълти стена, два малки отрязъка жълта стена не съответства на обещната точка, т.е. не може да се реши този въпрос, за кой отрязък става дума. Voilà. Je propose que ce passage de Proust, vous le lisiez directement en bulgare, on va pas. Mais que ça commence d'où? Ça, ce que je vais envoyer. Oui, c'est marqué donc. Voilà. Ici, jusqu'à la fin, c'est ça? Jusqu'à la fin, donc, on fait pas grand chose. Voilà. Bien critiqué, bien écrit. Oui. Значи този текст. Donc un mot juste pour dire que c'est l'histoire de ce très grand écrivain Bergotte qui est dans le roman de Proust dont on suppose que c'est Anatole France. Значи става дума qui va voir un tableau alors qu'il a été très malade dans les jours qui ont précédé. За какво става дума в тази специално този отказ на от поредицата Последите на изгубеното време на Марсел Пруст, който се нарича Пленницата. Всъщност става дума за историята на един писател Бергот, за който голям писател, за който се предполага, че може би е Анатол Франс, който не се чувства много добре, но решава да отиде на една изложба въпреки всичко. И сега направо ще прочетем този пасаж на български език в чудесния превод на Мария Георгиева. Но след като някакъв критик бе написал, че в изглед от Делфт от Вермеер, предоставен от музея в Хага за една холандска изложба, картина, която той, Бергот, обожаваше и смяташе, че познава доста добре, малък отрязък от жълта стена, за който той не си спомняше, е така сполучливо предаден, та сам по себе си прилича едва ли не на безценно произведение на китайското изкуство с самостойна красота. Бергот бе хапнал няколко картофа, бе излязъл и пристигнал на изложбата. Още след първите изкачени стъпала бе почувствал пълно изтощение и световъртеж. Минал бе пред множество картини и в него се бе породило впечатлението за нищета и безполезност на едно толкова неорганично изкуство, за което не би могло да се мери дори с въздушните течения и слънчевите потоци в някое венецианско палацо или дори с най-простата къщица на морския бряг. Най-сетне се бе озовал пред картината на Вермеер, която в спомените му изглеждаше по-пишна и бляскава, по-различна от всичко познато, но в която, благодарение на статията на критика, за пръв път забелязваше дребните човешки фигури в сино, розовия цвят на пясъка и най-сетне скъпоценната материя на миниатюрния отрязък от жълта стена. Отпадналостта и замаяността му растяха. Той не откъсваше погледа си, като дете от жълта пеперуда, която иска да улови. И той не откъсваше погледа си от безценното отрязъче от стена. Ето как трябваше да пиша, шепнеше той. Последните ми книги са прекалено суховати, трябваше да вложа повече колори, да направя скъпоценност от всяка фраза, като този малък отрязък жълта стена. При все това обаче сериозността на пристъпа не му обягваше. Върху небесни везни пред него се яви, изпълвайки едното блюдо, собственият му живот, докато другото съдържаше тъй добре изрисуваното в жълто отрязъче от стената. Той усети, че непредпазливо бе дал първия за второто. Все пак, не ми се ще рече си той, да ставам новина от тази изложба за вечерните вестникарски издания. И си повтаряше без спир. Отрязъче от жълто стена с навеще. Отрязъче от жълта стена. Обаче се строполи на едно дъговидно канапе.
Също тъй внезапно престана да си мисли, че животът му е застрашен и, възвръщайки си оптимизма, си рече: просто ми е лошо от уния недосварени картофи, няма нищо. Нов пристъп го покуси, той се търколи от канапето на пода и там се стекоха всички посетители и пазачи. Бе мъртъв. Завинаги ли? Кой можеше да отговори? Разбира се, спиритическите експерименти, досъщ като религиозните догми, не предоставят никакво доказателство, че душата продължава да живее. Може да се каже само, че всичко в живота ни се случва така, сякаш прекрачваме прага му, превити под бремето на поетите през някакъв прежен живот задължения. Няма никакво основание в житейските ни условия на тази земя да се смятаме задължени да вършим добра, да бъдем сдържани и внимателни, дори учтиви, нито пък музикантът неверник да мисли, че е длъжен 20 пъти да започва все от начало и от начало някоя мелодия, предизвиканото възхищение от която няма да има никакво значение за изгризаното от червите му тяло, както и отрязъкът от жълтата стена, който е нарисувал с такова умение и изтънченост, един завинаги неизвестен художник, едва-едва припознаван под името Вермеер. Всички тези задължения, лишени от сила в настоящия живот, сякаш принадлежат на някакъв различен свят, основан на доброто, на съзнанието, на саможертвата. Свят напълно противоположен на този тук, от който излизаме, за да се родим на грешната земя, преди може би да се върнем в него и да заживеем отново под властта на онези непознати закони, на които сме се подчинявали, защото техният дух носим в себе си, без да знаем кой ги е сковал. Онези закони, с които всеки задълбочен труд на мисълта ни сближава и които са невидими само и все още за глупаците. Така че мисълта, че Бергот не е мъртъв завинаги, няма нищо неправдоподобно. Alors, voilà, cette question, là, cette question de cette part, de ce point invisible et insituable, en plus, en l'isolant, ça n'est plus un pan de mur jaune, c'est juste, c'est une tâche assez mentie. Виждате, че този отрязък от жълта стена всъщност представлява нещо като само едно, да кажем, семантично петно. C'est aussi ça qui fonde la croyance. И всъщност това е което учредява или основава вярването. Au sens le plus large du terme. Вярата, вярването обаче в един най-широк смисъл на думата. Et on pourrait articuler ça avec ce que Бенямин dit sur la perte de l'aura, sur la question de l'art contemporain. И онова, ние всъщност можем да артикулираме всичко това с онова, което Валтер Бенямин казва за загубата на аурата и за съвременното изкуство. Et sur la fonction effectivement culturelle de l'œuvre d'art, son origine. За културната функция на произведението на изкуството. Voilà. Donc, invisible et visible. Да, видимо и невидимо. Seul le visible permet peut-être de nous mettre sur la voie de l'invisible. Може би само видимото може да ни поставим на пътя, от който да видим невидимото.